Аз съм Иглика, на 17 години и все още съм ученичка. Любим спорт нямам. Хоби да пазарувам. Не, шегувам се. Да уча и да пея, може би. Беше ми препоръчан от моята сестра и идвам тук, за да тренирам. Изморена! Мисля, че вече станаха към 2 месеца. С приятелско отношение и може би спокойствие по време на тренировките. Че е много приятно, много чисто и много хубава атмосфера.